Още от зората на TikTok. Още в началото, когато реално мюзикали се превърна в TikTok, това място беше един Wild Wild West. Когато аз запознах с TikTok, бях едва на 21 години, сега съм на 26, това е било преди 5 години, мамка му стара, аз устарявам. А TikTok се превръща в все по-популярна платформа и дори замества Google за сърчове. Ако видите в интернет, TikTok е по-използвана в Америка от Google, от младото подрастващо население. Това как го разбрах аз? От Лиза. Когато Лиза ще търси някаква информация за места в Бали или в Тайланд, тя влиза в TikTok, пише това, което иска да намери и намира веднага някакъв вид информация. Било то дали тази информация е вярна или грешна, зависи от това как човек филтрира. Но наистина, аз току-що намерих повече информация за нещата, които търся в това видео. По-бързо ги намерих в TikTok, отколкото в Google. Поради проста причина, че Google е прекалено пълна с реклами. Да, аз го казах, човекът, който прави прекалено много реклами в едно видео, каза, че в Google имам повече реклами, отколкото в TikTok, и затова предпочитам да сменя платформата. Може би така хората се чувстват, когато Деян слага 3 интеграции за 3 различни бизнеса, но това нещо вече е променено, както вероятно сте забелязали в видеята. Но не сме тук да говорим за това. В началото на TikTok хората правеха горе-долу едно нещо. Да копират музикални трендове един от друг. Но това с времето все пак се променя, защото всеки един човек се опитва да изпъкне пред другите. Затова TikTok леко се превърна от апликация, в която ти танцуваш и правиш музикални трендове, в апликация, която има три типа хора. Хора, които създават съдържание, казвайки си мнението за различни теми или правейки туториал видеа. Хора, които правят музикални трендове все още и танци, и хора, които правят тъпи работи за гледания. Това са трите типа хора, които съществуват. Разбира се, сега да не кажете, о, Деян има много по-различно съдържание. Да, насякъде има изключения, но когато говорим за повече от 50%, влиза в категория всички. Така че, според мен, това са трите главни типа хора, които има в TikTok. Аз самия съм правил тъпи TikTok трендове, само защото имам големи гледания. Както знаете, аз не използвам TikTok от много време, мисля, че над една година, дори две години активно, а от 1 януари тази година дори нямам TikTok на телефона. Моят монтажист прави абсолютно всичко. Изтеглих си TikTok за 2 дни преди една седмица и направих огромна грешка и затова отново си изтрих TikTok, защото знах, че тази апликация не е за мен. Хората са готови на много неща за TikTok гледания, защото това е платформата, която ти позволява да достигнеш до най-много хора, най-бързо, имайки най-много последователи. Обаче хората много нямат ясна представа, че хората, които те следват в TikTok, по-скоро не са ти последователи, не те следват, за да взимат пример от теб, а по-скоро са зрители. И в момента, в който сложиш тази съпоставка, осъзнаваш колко по-различно е, защото когато имаш последовател, най-вероятно правиш нещо, което подпомага на хората и подобравя тяхното ежедневие. Когато имаш зрител, той може да стои да ти се ебава и не е задължително да те подкрепя. Него го сложим това в перспектива, защото това нещо е истина. В България TikTok трендовете са малко по-различни от тези в чужбина, но в Америка е много wild. В България хората отиват на видушка, питат някакви тъпи въпроси, правят лица ви опори предизвикателства. Нищо лошо. Наистина в България не мисля, че има TikTok трендове, които са свързани с насилие, с това някой да бъде предсакан, да крадеш коли, защото в Америка имаше и TikTok тренд, в който трябва да крадеш Toyota, мисли или Honda, и определен модел бил много лесен за кражба. TikTok в Америка е странно място. България смятам, че сме окей. Okay. България, в смисъл, имаме някакви TikTok сериали, които някои от тях са окей, някои от тях не са. Най-голямата простотия, на която попаднах наскоро за тези 2 дни, в които имах TikTok, беше някакъв сериал с русалки. Нара маска, която участва в него, която я познавам, Ева, всъщност не я познавам лично, знам коя е. Файн, знам коя е. Гледах някакво тикточе за това и просто стоя и гледам, holy fuck, кой за бога гледа това? И после, разбира се, влязох в Инстаграма да разгледам профила на маската и видях, че има 3 гаджета едновременно, или последния един месец е била с 3 различни момчета, които са свързани с този сериал по един или друг начин, и това е супер публично, как се целува с трите мацки. После беше пуснала видео с Sandy Studio и стоя и осъзнавам, че това не е за мен, и бях на fuck that shit. Аз просто си изтрих TikTok и се отказах от това нещо. Това съдържание е странно за мен. Но за всеки влак си има път. Сега това е моето мнение, няма си крива душата, това е what the fuck моето. Може да е полигамна, няма нищо лошо, да я знам. До цяло американците имат много странен начин на създаване на съдържание, което да те доведе до повече хора. Дори наскоро един тиктокър, не тиктокър, а лайвстример в Twitch, който прави ежедневни лайвстримове на живо и тероризира хора в Япония, го осъдиха за 3 години затвор в Япония. И пича си и помисли, защото просто е чужденец в Япония, никой не може да му каже нищо, но всъщност полицията, която го е задържала, е чакала да има достатъчно доказателство срещу него и той да сгафи така, че сам да се издаде. Това, че си чужденец в друга държава и правиш тъпоти, може би не означава, че няма кой да те пипне. Това е странно. Почне, може да се абонирате за канала, за да следите всеки ден съдържание 21:00 българско време. И също така може да си коментирате мнението за хората, които създават TikTok съдържание с цел повече гледане. Има ли човек, който смята, че прави странно TikTok съдържание за гледане? Новото нещо, което нашумява в интернет, е пич, който отива и удря хората в гръб през лицето за TikTok гледания, наричайки го челендж. Sucker Punching Challenge. Познайте какво? Има
само едно нещо, което е много по-малумно от това да правиш престъпления на невинни хора. Това да правиш престъпления на невинни хора и да си снимаш собствените доказателства и да го качиш в интернет. Това е малумно. Извадил съм няколко TikTok видеа, за да видим за какво става дума. TikTok and the next door shows 19-year-old Alfred Lewis sucker punching a stranger at Wortham Park in Northwest Houston. Пича буквално си ходи, може да иска отиде до магазина и някакъв рандом 19-годишен пиклю да, за малко да не го нокаутира в гръб. Просто знаете ли какъв стрес е, бе, човек? Това е малумно. И да наречеш това челендж. Това е буквално, нека се опитам да мина между капките на закона, като обясня, че това нещо е челендж. Всъщност, наранявайки хората, TikTok гледанията ще направят живота ми по-хубав. А знаете ли каква е истината? Повечето хора, които създават съдържание в TikTok, имат зрители, не последователи, нищо се под едно и също име, дори не изкарват толкова много пари, защото TikTok, ако трябва да погледнем от бизнес гледна точка, е най-малко използваната платформа за продажби. Сега, за рич, разбира се. Обаче, вие някога купували ли сте нещо заради TikTok? Питам ви напълно адекватен въпрос, който бих се радвал да отговорите долу. Но TikTok е страхотна платформа, за която да достигнеш до повече хора, но тъй като TikTok алгоритъм работи по определен начин, за да задоволява на хората нуждите от гледна точка на интерес, нали, допамин, постоянно да скролваш. Хората, които рекламират неща в TikTok, не изкарват толкова много пари, защото не водят до продажби, а всеки един бизнес инвестира там, където са продажбите. Затова все пак YouTube е кралят на рекламите, защото хората, които те следват в YouTube, трябва ръчно да изберат да гледат твоите видеа и ръчно да стоят да ги гледат. А в TikTok ти получаваш съдържанието, което алгоритъмът е преценил за теб. Де факто нямаш много връзка с контент креатори. Дори като следваш хора, не ти ги показва в For You, а трябва да отидеш на отделно място, за да гледаш това, което те правят. Което означава, че TikTok последователите нямат абсолютно никаква стойност. И хората, които си смятат, че о, сега стана известен в TikTok и това ще ми оправи живота, повечето пъти не им се оправя живота толкова много. The video makes anyone who frequents the place a little nervous. Authorities say 18-year-old Kingston Miker took these videos. Oh my god. I know. That's so unfortunate. King Bars Miker still wanted. Both suspects are... Както виждаме, човекът, който е заснел видеото, също е виновен заради американските закони, защото той се води съучастник. Единият пич е на 18, другия на 19. Пичагите сигурно още не са завършили даскало и в момента животът им е предначертан да започне много-много зле, защото те дори не са легални. Мисля, че на 21 получаваш пълен легален статут, пълнолетие. Мисля, в Америка можеш да купуваш алкохол след 21. Оръжие може преди 21, но алкохол, боже мой, не. Сега представете си вие да живеете в някакъв квартал в София и да видите, че видите в интернет, че някакви рандом анонимни хора, които дори не са толкова анонимни, защото те не си крият лицата, отиват и удрят баби и дядовци зад главата. Вие бихте ли пуснали вашето собствено семейство да се разхожда без да се притеснявате за тяхното здраве? Еми аз не бих. From theft to drinking borax, videos encouraging dangerous behavior aren't rare. Та този 19-годишен пич е обвинен обаче не само заради това удряне, а и заради други неща. За това, което виждаме е, че 19-годишният Луис, Алфорд Лисън Луис, всъщност си е признал, че това е той, нали, на видеата. Би било много тъпо да се опитваш да не си признаваш, след като си сам на видеото и си го качил в социалните медии. Но заради тези действия, всъщност, има повече обвинения, отколкото е очаквал. Защото се опитал да обере някой с оръжие. So for being stupid, he got... За да ви го сумирам отгоре-отгоре, вместо да ви карам да слушате жената и след това да ви превеждам. В 5.45 се случило това нещо, където видяхме малко по-рано. И пича, който са го ударили, казва, че е видял друг човек да снима самата атака на телефона си, де факто операторът. И след като Луис, пича, който е ударил, се е смял супер много, пича го е питал, защо прави това. Единството нещо, което са получили от двете момчета е... смеене в лицето. Представяш си някой те удари в гръб, почти те нокаутира, ти го питаш защо и той само от се смее. Да, това е не окей. След това пича си е помислил, че момчетата са там за да го уберат, защото операторът е казал на Луис да си вземе нещо от предния джоб под червеното му худи и пострадалия пича си е помислил, че това е, нали, пистолет и се оплашва за живота си и за да деескалира ситуацията просто му е казал, че му прощава, което е според мен добро решение. Когато си под напрежение, дори много добро решение, да се опиташ да деескалираш ситуацията, когато може би се страхуваш за живота си. И отново това, което е получил като отговор е смях в лицето му преди те да избягат. Нали, сега бих казал, добре, пиче си е помислил, че е имал пистолет, защо е обвинен в това, че се опитал да направи
обир и нападение с пистолет. Защото следователите са идентифицирали Луис и неговия партньор в социално видео и са видяли, че има пистолет в някои от видеята. Де факто това, че жертвата си е помислила, че, той има пистолет, след това са видяли пистолет в някое друго видео, води до заключението, че може би е било истина. Но това не е всичко, защото малко преди самият инцидент, който е бил на видео, е имало друга атака. Тия пичаги буквално цял ден са обикали наляво надясно, опитвайки се да направят вайрал видеа за TikTok, всъщност просто си копали собствения гроб. Това дори се случило на абсолютно същата пътечка, която се случило това видео. Друга жертва е споделила, че е видял Луис как отива към него и го е потупал по рамото с пистолет в ръката. Това не е нормално. И също другата жертва, която е била преди, видеото, което е в интернет, е видяла същия оператор заедно с него. Обаче Луис, цветнокожия пич, който е си е прецакал живота, е решил, че това не е само което трябва да направи да го потупа по рамото, а е трябвало да си насочи пистолета към него и да му каже, че му иска телефонът. Разбира се, пич е отказал да му даде телефона и Луис го е попитал дали иска да бъде постреляван в крака, което е буквално заплаха. Но това също не е всичко. Дава си пистолета на оператора, за да може оператора постоянно да сочи пистолет към тях. И след това го е нападнал, удряйки го в горната част на тялото, както и главата. И след това го е задушавал и удрил продължително. Сега, за да си направим малко повече идея за това къде се случват нещата, всичко се случва на тази алейка. Питат го дали съжалява и той разбира се казва, да, разбира се, че съжалявам. Какво да кажеш? Пича си е признал за супер много престъпления, които е направил. Но я ще съжалява. I just made a mistake and everybody makes mistakes. This is the video in question. Е, бати грешката. Да, разбирам, грешка би било да направиш нещо без да искаш. Това е грешка. Разбира се, грешка би било да направиш нещо нарочно, мислики си, че не е лошо. Но това си е шибано нападение. Хидратирайте се. Е, бати грешката. Пича го удря толкова силно, че залита падат му слушалките. From the video, all you see is... И сега гледате ли какво вика? It's like the bad part about it, but... От видеото виждате само лошата част от това, обаче... What people didn't see was that I shook his hand after and how I had gave the man a hug. След това го му стиснах ръката и го прегърнах. О, да. Да нокаутираш някой и след това да го гушнеш, тотално правя нещата. Гарантирам ви, 10 от 10, това е начина. Отидете го направите на някой на улицата. Повярвай, особено в България. После трябва да му стиснете ръката и да го прегърнете. И не забравяйте да го снимате в TikTok и да кажете, че е било шега, за да минете между капките. Аз съм почти сигурен, че това в България няма как да случи, поради проста причина, че ако някой на улицата удари друг някой на улицата, пича, който е ударен, има голям шанс сам да се отбранява повече, вместо да бъде разбран. Но пича, както виждаме, напада по-стари хора. Защото знае, че ако нападне някой млад, най-вероятно ще се обърне и ще стане по-зле за него. Това е малумно. Буквално в Америка хората заснемат това как крадат за TikTok гледания или пък отварят храна и я облизват, защото това също е било тренд. Аз не правя видеа, в които коментирам разни работи, но много ми се иска да си казвам мнението, защото не че някой ме е питал, но аз много обичам да си го казвам. Това е малумно! Това е малумно! Много се радвам, че българските контент креатори или инфлуенсъри не сме стигнали това ниво. Аз винаги съм казал, че да си контент креатор или инфлуенсър в България е изключително лесно, ако имаш някакво по-високо от стандартното IQ, мисля, за да останеш, нали, на сцената на инфлуенсерите и на контент креаторите. Защото първо, в България няма чак толкова много контент креатори. Да, може би изглежда сякаш е препълнено с тях, но това е само защото всички стават известни. В България има прекалено малко контент креатори и след определено време ти няма как да не успееш, защото ежедневието на голямата част от българите е работа от 9 до 5, евентуално някакъв вид тренировки или излизане с приятели, и останалата част от времето е или още да работиш втора работа, или да стоиш в интернет. Защото много малка част от българите имат собствен бизнес, това е статистика. По-голямата част от тях работят от 9 до 5, или са ученици, или студенти, или са пенсионери. Но повечето хора стоят или гледат телевизия, или си цъкат в телефона. Де факто, алгоритъмът винаги ще достигне до хората, които създават качествено съдържание. Дори достига до хората, които създават некачествено съдържание. Сега, качествено съдържание ще бъде, нали, с приоритет, за да останеш на сцената, но по някое време винаги ще достигнеш до хората, ако си ютубър, просто защото в България така работи алгоритъма. Така работи нашето общество. Та много се радвам, че не сме стигнали нива на такъв тип малумно съдържание, или поне аз не съм попадал на такова.
И много се надявам да не отидем до това. Много хора плюят TikTok като апликация, но лично аз съм бил свидетел, че TikTok всъщност не е чак толкова лоша апликация в момента, ако обучиш алгоритъма да ти дава полезна информация. Но дори тази полезна информация се повтаря и в крайна сметка стоиш и си губиш времето, мислейки си, че приемаш полезна информация. Какво мислите вие за TikTok трендовете? Какво мислите за пичовете в Америка? Прецакали ли са си живота? И смятате ли, че България има възможност да стане толкова зле? Аз вярвам, че българските контент креатори не са чак толкова зле. И може би точно защото сме малка затворена държава и хората, които виждаш в интернет, са хора, които би видял буквално навън на улицата. Хората не биха се поставили в ситуация, в която на публично място може някой да им се ебава, да ги нападне или по-скоро да има някаква интеракция. Затова вярвам, че няма как да се стигне до там. Но времето ще покаже. Абонирайте се за канала, коментирайте вашето мнение и ще видим утре 21:00. Нападайте. Бъдете шибани легенди.